Плотчетата. Сериен анимационен филм. По идея на Антони Догон. Сценарий Хосевич Яна. Музика Хосе Ройк. Режисьор Антони Догон. Малкото умно пате. Днес е много горещо. И повечето плотчета са на плажа. Плуват и се забавляват. Всеки по своя си начин. Ей! Будилче, мръдни се. Скриваш ми слънцето. Съжалявам, Роли. Не така. Това да ти е за урок. Никога не трябва да прескачаш на нас или ще паднеш на гърба си. Наистина? Будлите ми се целите в пясък. А това е урок за теб. Стой от към сенчестата страна на кактусите. Какво ще кажете да пинем чай у нас? Опекал съм кекс. Страхотна идея. Обичам кекс. Ей, заседнах в пясъка. Колко жалко. Ако не побързаш, няма да остане кекс. Кекс? Измъкнах се. Ягода, няма ли да плуваш днес? Не, почивам се и наслаждавам се на хладно питие. Добра идея. Какво имаш? Речна вода, езерна вода, изворна вода. Мога да препоръчам речна вода. Чудесен букет. Съветник Ягода, побързайте. По-спокойно, както се. Какво има? Ами, аз си почивах и... Какво е това? И бях събуден от пляскането на гигантски криле. После тя се приземи на площада и сега просто стои там.
Ясно, май трябва да видим нещо. Чисто е, шефе. Супер, ще се скрием и когато плотчетата минат, ще ги изграбчим. Ей, виж тази птица. Какво? Ей, ти, глупаво пиле! Разкарай се! Аз съм патица, а не пиле. А ти не трябва на никой да говориш така, дебело прасе. Затваряй си дебелата уста! Ходи да крякаш другаде! Крякам където си искам. Май не трябваше така, шефе. О, колко хубаво. Ще ям кекс с чая. Вижте колко красив бял камък. Будилче, това не е камък, а яйце. Прилича ми на паче яйце. Мисля, че е по-добре да го занесем на сигурно място, преди някое диво животно да го е изяло. О, какво казва? Май се радва да ни види. Сладко е, вижте! Това не е птицата, която видях. Онази беше много по-голяма. Може да е била майка му. Това току-що излезе от яйцето. Да, очевидно е съвсем мъничко, но що ме няма майка му, някой ще трябва да се погрежи за него. Аз ще се погрежа за него. Ела, при чичо си роли. Май се махна, шефе. Тръгваме за плочетата. Толкова съм гладен. Поне приземяването беше мекичко. А сега, малко патенце, внимавай какво ще ти каже Чичо Роли. Аз ще ти преподам няколко много ценни урока. Всички малки създания трябва да се учат. Това е вода. Патетата обичат да плуват в нея. Патенце, какво правиш? Не. Извинете. Калта е много вкусна. Хайде. Ела насам. Върви изправен, главата нагоре. Кой глупак е оставил това тук? Както виждаш, ако гледаш прекалено нависоко, можеш да паднеш на земята. Не е толкова смешно. Можех да се нараня, защото някакво безотговорно същество е оставило това да лежи на пътя. Къде отиде? Какво си направил? Господин Забатко, моля ви, не правете това. Не, аз ви откъснах опашката. Мисля, че тук имаме един нарушител, Пате. А сега ме чуй малко, Пате. Внимание! Чичо ти Роли може да е строг, но е справедлив. А сега, ако... Къде отиде пък сега? Виж, съвсем сам е. Стои си там. Лесно ще го хване.
готови за скок? Да. Не прави това пак или... О, добре, това значи, че си отишъл. Пате, много съм ти ядосан. Ти не си взе бележка от това, което ти казах и сега ще трябва да те сложа на каишка и да те отведа вкъщи. Проблемът с днешната младеж е, че няма никаква дисциплина. Стига! Хайде, или ще закъснеете за училище. Да вървим, чухте ли? Да, сър! Добре утро, Диня. Какво мога да направя за теб? Днес ще си взема тъмен шоколад и нека е голям. Чудесно! И аз много обичам тъмен шоколад. Изглежда толкова вкусен. Къде изчезна? Ей, какво е тази врява? Тихо! Не, прекалено рано е за разходка. Не, няма да те изведа на разходка и като кажа не, значи не. Разходка, разходка! Добре, никой не може да ме нарече неразумен. Отиваме на разходка. Какво? Достатъчно птици пеят сутрин. Това прилича на интересен филм, малко пате. Какво е това? Дай ми го. Перука? Откъде взе това? О, малко сладко патенце. Малкото пате вече се държи прилично. Мисля, че си научи урока. Край! Писна ми! Патенце, къде си?
Ти невъзпитано малко пате. Ще те науча аз с теб. Ще видиш, че не е хубаво да се правят глупави номера. Нати! Дръж! Не. Няма да тръгнеш преди да започнеш да се държиш прилично. Май бях прекалено строг с дребосъчето. Добре, можеш да спреш. Ще те изведа на разходка. Добре, хайде. Отиваме на една хубава разходка. Играчка? Ето, драго цвекло, мисля, че ще ти хареса новата прическа. Наистина ли мислиш така? Без съмнение. Ще донеса огледало, за да се видиш. Погледни се. Ето, нали е красиво? Какво си направила? Настръхвам, като се сетя какво може да прави малкото пате. Съсипана е. Цвекло, не разбирам, аз не съм направила това. Изглежда, че той е наблизо. Чуй ме, как можа? Надявам се да го хвана преди да е направило още пакости. Какво има, смокиня? Някакъв шегобиец е свалил гумата на колата ми. Мисля, че знам кой е той. Ще го хвана. Ела тук, пакостнико. Роли, какво означава това? Така ли се отнасяш към малкото създание, което ти поверихме? Пусни го веднага. Шокиран съм. Виждаш ли колко ти вярва? Горкото мъниче. И да не си постъпил повече така. Не, ей! О, Боже, къде съм? О, горкият ми нос. Това непослушно пате. Сега стой там, докато Чичо ти Роли изпее една песен. Ако искаме да спечелим, трябва да се готвим внимателно. И всички заедно в играта най-доброто да дадем. Роли? Роли! Той е геният! От всички платчета най-добрият. Той е Роли, най-смелият. Той е шампион. Тича като заек, лети като самолет. Роли! Роли! Той е геният. От всички плотчета най-добрият. Ако не искаш проблеми, най-добре се скрий, защото той е великият Роли.
Най-великият от всички. Роли? Роли! Той е геният. От всички плотчета най-добрият. Ей, това разбойниче пак избяга. Не стигна далеч. Хванах го. Шефе, изморих се. Не може ли да си ходим? Не, глупако. Ще си починем тук. На всяка цена трябва да хвана поне едно плотче. Кой е? О, здравейте, господин Крокодил, как сте? Възхищавал се на твоята чанта. Какво искате да кажете? Нещо грешите? Аз не греша. Какво е това? Ей, много хубава чанта от крокодилска кожа, шефе. Но тя не е моя. Откъде се е появила? От тук. Слушай сега. Този път вече... Роли, какъв пример даваш на това бедно малко пате? Но тя ми изяде носа. Махни се от мен, не ме докосвай. Всеки път, когато се доближиш и става нещо. Върви! Моя патенце, ето те! Не е ли прекрасно? Малкото пате толкова се радва да види майка си. Слава богу, надявам се тя да успее да го научи как да се държи. Ей, времето е чудесно. Не е ли добра идея да прекараме нощта на открито, в гората? Чудесна идея, Будилче. Какво ти става, Роли? Липсва ми малкото пате. Искам си малкото пате. Гледахте Малкото умно пате, епизод от серийния анимационен филм Плотчетата. Ролите озвучиха